И здравейте хора! Днес ще оценяваме най-лоши Gorilla Tag мапове. На пето място мисля да сложа Biomap. Мисля, че се каже Biomap. Нещо е такова беше. Не е толкова лошо, обаче е малко страшен. Той се намира там в канализацията. Може би го знаете. На четвърто място ще сложа Rugby мапа. Не мисля, че е толкова интересен и почти няма какво да се прави там. Има много хора, защото много деца решават да видят какво има там. Според мен, това е лично моя класация. Според мен този мап не става. Не знам защо толкова хора има там. Но всеки знае, че Forest е най-добрия мап. Сега на трето място маповете започват да стават зле. На трето място слагам Swamp мапа или така наречения Шрек мап. Много е малък и почти няма нищо там. Мисля, че беше даже Rotating мапа, не съм сигурен. Но, нали, лично мое мнение и не го харесвам. Той е като мини версия на Swamp или на Biola. Не знам как се нарича в канализацията. Може би така ще го разберете. На второ място слагам Skateboard мапа. Не, че не го харесвам, просто съм много зле там и просто не ходя там. И плюс това входа е много гаден, смисъл, много е страшен, според мен. И също така почти няма какво да се прави, освен рейсинг стаята става, но аз не мога да карам скейтборд. И така на първо място слагам абсолютно всички ретейтинг мапове. Тайгата, която е много смесена, той е новия вируса там, някакви мега измислени, въобще не стават. И никога не съм ходил, защото съм гледал много видеа и са отвратителни тези мапове, всички ротейтинг мапове. А първия е отвратителен, все едно аз съм го направил. Затова го слагам на първо място. И хора, това беше от клипа днес. Надявам се да ви е харесал. Ако сте с моето мнение, може да напишете в коментарите. И аз така. Също ще искам да се абонирате и да лайкнете видеото, ако можете. И благодаря, че гледахте и чао!